Организацията ви вече разполага с необходимите данни. 360 градусова обратна връзка. Оценки на представянето. Лидерски оценки. Планове за развитие. Инвестирали сте време, бюджет и усилия, за да ги създадете. Но голяма част от тази информация така и не се превръща в конкретни лидерски действия. Отчетите се преглеждат, програмите приключват, но след завръщането към ежедневната работа, лидерите често се връщат към старите си навици. Причината е, че лидерското развитие все още не е интегрирано в ежедневния работен процес. То остава в обученията, платформите и документите, докато реалното лидерство се проявява в срещите, разговорите и ежедневните решения. Blended Leading променя това. Превръща вече събраните данни за лидерско развитие в навременни и персонализирани лидерски насоки, създадени с помощта на AI. Доставяни директно в Microsoft Teams, там където вашите лидери вече работят. Без нова платформа, без допълнителни обучения. Само лидерско развитие, което се случва в ежедневната работа. Всяка насока стимулира малки и приложими стъпки, които превръщат знанията в устойчива промяна в лидерското поведение. А за HR екипите това носи нещо ново. Ясна представа за начина, по който лидерството се развива в организацията. Получавате ясна представа за това, кое дава резултати, къде е нужна допълнителна подкрепа и как се развива лидерският капацитет в организацията. И всичко това чрез съществуващите ви системи и при спазване на вашите политики за управление на данните. Blended Leading. Превръщаме лидерското развитие в действия всеки ден.